Здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и как се разбрах на това видео, събрахме 300 сабскрайбера. Наистина съм доста ексайтнат от това, че събрахме цели 300 сабскрайбера. Нека да гониме 500 сабскрайбера, където вече съм обещал изненадата да направя ревю на ето това столче, да кажа колко удобно. Най-различни такива неща. Както знаете, за 300 сабскрайбера ви бях подготвил ревю на някоя част от периферията ми. Хора, ви избрахте клавиатурата. Ще си направя ревюто и тогава ще покажа каква е. Друг много важен факт е, че най-накрая от iOS 11 ще могат да се правят скрин рекордери. Което значи, че изоставяме компютъра като цяло и се местиме на iOS. В смисъл, ще снимам клипове вече от iPhone-а и ще ги обработвам от iPhone-а. В смисъл, тези неща, където стоят ето тук, ще ги слагам от iPhone-а. Всичко ще бъде на много високо качество, не както е сега, чрез емулатор. Какво става навън? Няма значение. Следващото важно нещо е 15 септември. Ами да, хора, утре е 15 септември. Не знам как ще се оправим с клипчетата, защото почвам да уча здравата немски по 18 часа седмично. Това са без сипове и зипове. С сипове и зипове и извънкласни дейности стават над 20 часа. И ще ми е доста натоварено като цяло. Но не зарязвам YouTube изобщо. Напротив, продължавам. Ще снимам клипчета. Просто повече от един клип на ден няма да снимам. Това е сигурно. А ще има и дни, в които един ден няма да има. Другия ден ще има. Един ден пак няма да има. Пък след това следващите 5 има. Ще имаме и такива серии, в които не обещавам, че абсолютно всеки ден ще има клипове. Също така чакам да оправя екрана на ето този iPhone 5S. Чакам да му оправя екрана, за да мога да снимам клипчета, в смисъл влогове, да снимам ревюта, защото чрез него ще бъдат да снимани всичките тези клипчета. А чрез другия ми телефон ще бъдат заснемани Clash Royale клипчетата, защото това аз го определих вече като моята камера, смисъл с него ще снимам, с него ще правя всички видеа, освен тези, които не са свързани с геймплей, с него ще правя всичките ревюта, които вие много харесвате. И на клавиатурата може би ще го направя с другия телефон и ще е извънредно с другия телефон и затова качеството на видеото за клавиатурата ще е по-добро. Искате ли между другото видеото да е 4K? Видеото за клавиатурата да бъде създадено в 4K, обаче 30 FPS. Аз предлагам да си бъде създадено 1080p, 60 фрейма. Всичко ще бъде наред при такава резолюция. И това беше, което иска да ви кажа. Между другото, дано, ако гледате това видео след 15 септември, надявам се първият ви учебен ден да ви е минал добре. Чао!